Фено, ако знаете къде се намирам, намирам се на най-новото местенце. Къде? Ялта клуб. Ялта клуб е най-новото местенце за гейминг, където феновете на гейминг се бъдат супер готино. Като има аниме конкурси, където в същото време можете да видите страхотните хора от Next TV, както виждате. Поредни ми с беседник е Роро. Здрасти, Роро. Здрасти. Как е положението при тебе? Много е добре. Разкажи, аз да питам тебе, как мина лятото за тебе? Лятото? Да. Нямам никакъв спомен, както това ти кажа. Искам да те питам точно това, защото когато ми беше първото видео с тебе, беше на 30 юни, още в началото. Съедно преди... преди поне 10 години се едно са минали от тогава за мен. О, направо. Да. Скажи малко. Нямам спомени от лятото. Бачкахме много. Бъркахме бетона, наливахме основи. Искам да поздравя Next TV за това, че ъпнахте и вече ще ви гледаме къде в Ялта клуб. Всяка неделя. Супер, ми много. Искам да те питам. Ето го и фотографа, толкова отзад ще видите фотографа на Next TV. Така, разкажи малко повече, какво ще ни очакваме по принцип на Geek Night за днес и принцип всяка неделя. Имаме си нов дом, тук има голямо пространство, се случват много неща. PlayStation турнири, PC турнири, зоната за настолни игри, на горния етаж има прожекции на анимета, дискусии. Въобще всички ще го развиваме. Всеки, който иска да участва в изграждането на програмата на Gaming Nights, е добре дошъл, както и всички фенове и хора, които обичат игрите. Гадах, че има в принцип и свършен към старите игри, гледам, че... О, да, има ретро секция много яка, отивам след малко да поиграя на Contra. Да, премерим си ли малко по-късно. Добре. Всичко е... Виждам, че има и арт, има и League of Legends, има и рисуване. Искам да попитам, понеже League of Legends като игра едно в едно, така. Това е така, не така. Ще има ли възможност някакъв път да има турнир 5-5? Едно. О, разбира се, да, значи ние... И друго нещо искам да питам за Heroes of the Storm, понеже най-новата игра, миналата година се появи. Да. Вече има и отбори. Здравейте, Heroes of the Storm отбори! Искам да питам, дали ще има такива... Разбира се. Има в Facebook група, която се казва Gaming Night, само непрекъсно пускаме допитвания, анкети, за да го направим събитие да си е наше. Така че, каквото кажете, вие това правим. Нали, искам само да знаете, фенове, че това видео ще го видите точно на събитието, ще го кача, знаете, в YouTube. И в същото време, това видео ще бъде качено и на V-Box 7, така че да бъдете сигурни. И в същото време ще видите стабилно описание от към всичко. Супер! Благодаря ти за вниманието. Както и за групата, за гейминга, и за Роро, и за цялата компания на Next TV, и за страхотите фенове. Здрасти! Аз съм фен! Аз съм... Той е част... Абе, страхотни фенове! Така е. Дай яките фенове са днеска. Чао!